Благодаря ви, господин президент. Аз искам да ви задам един въпрос, който се задава от обществото, на площадите и навсякъде. На тези избори, които са сигурни, че ще се проведат, вие ще се явите ли? И казвам това в следния контекст, защото сега тук правим консултации, следват и други действия, които трябва да бъдат извършени от президента за предстоящите избори и ние сега разговаряме с президента или с конкурента. Това ми е въпросът. Благодаря. Аз преди малко и на вашата колежка от ГЕРБ отговорих, но мога пак да потвърдя. Все пак, ние сме тук, за да провеждаме консултации след падането на това правителство. И не сме се събрали на раздумка за някаква хипотетична моя партия. И ще повторя пак дали котката на Шродингер е жива или мъртва. Там най-вече вашият колега Томислав Дончев владее тази материя по-добре. Но аз не искам по никакъв начин да превръщаме тези консултации в някаква предизборна кампания. Така че ето ме тук в качеството на президент, който изпълнява своите задължения съгласно Конституцията на Република България. Ако някой ден стигне до такъв момент, в който и всеки граждан има право да прави партия, разбира се, аз съм казал, че ще ви уведомя, но към момента този въпрос се дискутира извън тази институция.